Когато ние нямаме реални основания за който и да било страх, то той ни влияе негативно и разрушително. Реални основания означава: видяла съм с очите си тиранозавъра, чувам рева му зад гърба си, усещам с кожата си движението на въздуха от неговото приближаване. Тогава, в този момент, аз се намирам в стрес. Стресът е в повечето случаи абсолютно положителен. Той е система от реакции на тялото, която ни помага да не се превърнем в поредната вечеря за тиранозавъра. Но тюхкането по повод това, че някога е имало тиранозаври, които могат да се появят отново и да ни изядат, вече е въображаем страх. Аз преувеличавам, разбира се, но с учебна цел, така че простете ми. Защо постоянният страх, че някой може да не ни хареса, е толкова вреден? На първо място, въображаемия страх по принцип ограничава свободата ни, изкривява възприятията ни за реалността и ни прави изключително пасивни. Това на своя ред задейства други механизми, ние сме недоволни от себе си, започваме да се срамуваме и изобщо влизаме в един такъв кръг, който може да бъде прерязан още тук в желанието да се харесаме на всички.